В началото на май тази година Тец Марица 3 в Димитровград започна работа след 7 годишно прекъсване. От тогава качеството на въздуха в града се влушава. Проблемите, които започнаха да в града, са в началото на май месец до сега, откакто операторът реши, че ще се включи в енергийният пръстен. Видимо, сажди и леплив прах има в района на целия тец. Работещите наблизо недоумяват как може да се случва подобно нещо в 21 век. След като отвори теца, това е постоянно замърсяване, постоянно въздуха е мръсен, автомобилите ни са кафяви, абсолютно всичко е кафяво. Хората са притеснени за здравето си. Има със сигурност усещане на една тежест в белите дорогове, която нали, не мисля, че е здравословна за нас. Гражданите искат институциите да си свършат работата. Да се вземат някакви мерки, нали, 21 век сме. Технологиите са доста развити. Предполагам, че има някои филтри, някоя система, с която може просто да се прочистят тези газове, които замърсяват въздуха. След няколко проверки на място в електроцентралата от Регионалната инспекция по околната среда и водите са констатирали сериозни проблеми в технологичния поток. Имат някакви проблеми в топлообменника. Плюс това всички вие сте свидетели, че теца пуща. За няколко часа не може да влезе в един работен режим и пак спира. Значи те сами разбират, че имат някакъв проблем и затова пущат и спират. От екоинспекцията са издали предписание на оператора за отстраняване на проблемите и подготвят наказателно постановление за изпускане на вредни емисии от големия комин. Глобата ще е в размер на 30 000 лева.